Най-красивата абитурентка от Хатето и Мечката, специално за най-красивата абитурентка от Хатето и Мечката.
pokraj mej. Uliczam szopka salata, mati galete na tortilla, volite mocki na megana, i ruki matki pokraj mej. И продължаваме за Муски от Мустафа и Муса, вояк мило мое.
Кълна се никога да не забравям те. С когото 5 години всичко съм делил. Кълна се попадне ли в беда един от нас, да му подам ръка и в за мен е час, да му подам ръка и в за мен е час. Кълна се попадне ли в беда да не предавам, приятелските грешки да прощавам. Кълна се в дявола и Бога да сторя аз за теб каквото мога. Заклех се, заклех се, заклех се, заклех се. Кълна се попадне ли в беда един от нас, да му подам ръка и в за мен е час, да му подам ръка и в за мен е час, да му подам ръка и в за мен е час, да му подам ръка и в за мен е час. Заклех се. Днес ще се срещнем след 10 години. Вчера ли бяхме на 22? Разделихме се с надежда. Тук на този сив площад пак да се срещнем след 10 години, за да разкажем всеки от нас с какво се е преборил, от какво не е заспивал и какво е
тръгва от всички страни. Но един от тях остана. Най-далеч да кара. Пак напада след идва. Бледа кукла си ти, която студено гледа с очи. Как да стопля, кажи, твоите изкуствени нежни черти. Питам, има ли власт, която да дава животи на вас? Колко пък ни дели, аз съм човек, а кукла си ти. Ти ме докосваш с очи, твоето мълчание в мен се роди. Бледа кукла си ти, която студено ме гледа с очи.